Здравейте, аз съм Дино и това е туториал за Aerial и Барани. В първата част ще разгледаме Aerial, защото той е basic move на Барани. Основата на Aerial е страничното колело, като самия Aerial представлява странично колело без ръце. Това е един от основните трикове и най-безопасни за научаване, така че ви съветвам да започнете с него. Има няколко вида Aerial. Това са трикърски Aerial, както го наричаме, който не минава през стойка, т.е. краката са леко в различна равнина, леко отстрани минават. Гимнастически Aerial, който е централно напред. И Aerial от место, който също минава леко отстрани. За да изпълните Aerial, първо трябва да научите хубаво странично колело, което се изпълнява напред. Много хора правят грешно странично колело, защото слагат ръцете настрани и така не могат да минат през стойка. Ето сега ще ви покажа странично. За начало за странично колело заставате на маховия крак, който се намира отзад. Отскачате крак и отпред. Движението започва първо стъпили здраво върху маховия крак. След това поставяте скачащия и първата ръка, която се пада в мен случай лявата и започва с левия крак напред. След това последва дясната ръка. Сега ще демонстрирам бавно. За да започнете да учите Aerial, е хубаво да имате някаква известна гъвкавост, като колкото сте по-гъвкави, толкова по-лесно ще, защото той е от маховите сълта. За начало засилете се една-две крачки и опитайте се да направите колелото с леки airtime, като се опитате по-скоро да отскочите от краката, отколкото да бутнете с ръцете. Ето сега ще покажа. Следващата част е да започнете с правейки колелото с едната ръка, която за начало нека бъде предната. След се пак една-две крачки и не разчитате много на ръката, по-скоро използвате като предпазна мярка да не падне. След като сте усвоили добре движението, е хубаво, не е задължително, но тази стъпка е добре да изпълните, е колелото с другата ръка. Веднъж след като сте усетили вече задния ви крак да е абсолютно стегнат и да ви дава скорост и инерция напред, може да опитате да не слагате ръцете. Като ако ви липсва гъвкавост, просто направете повече засилка и отскочете по-силно с предния крак, горния. Ръцете в Aerial не играят толкова голямо значение. Важно е първата ръка, т.е. лявата, да замахва надолу. Другата ръка не е от голямо значение, но в зависимост от стила аз предпочитам да ги пускам напред. Някои хора държат с едната ръка нагоре, другата надолу, така че това е без голямо значение. Съществува още един вид Aerial, който казах в началото. Ние го наричаме трикърски Aerial, не знам точно наименование. Той е може би по-лесен, защото не се минава толкова през салто и е леко отстрани. Сега ще ви го покажа, като има два начина за изпълнение на този Aerial. Единият е с засилка, която използваме за B-twist или B-kick, което може би и в другите туториали, или с мах на ръцете от място. Ето сега с засилка. Разликата между трикърски и гимнастически Aerial е, че при движението за B-kick тръгвате и движението се изкривява, минава настрани, което го прави значително по-лесно. Като е добре за начало, за да не се контузите, да научите B-kick-а, който съм обяснил в B-twist туториала. Той е много лесен. Като след като го усвоите добре, просто започвате да съкращавате движението и все повече да минавате отстрани, а не толкова отпред.
Баранито, или така наречения рундат без ръце. За него гледайте първата част от туториала, Aerial. То е малко по-сложно и изисква малко повече сила, може би, но като трик не е нещо, кое знае какво. Представлява същото нещо, само че когато тръгнете в най-горната точка, краката трябва да се съберат и приземяването става на два крака. Сега ще покажа. В зависимост от това, на което приземявате, е хубаво приземяването, принципно винаги е хубаво приземяването да е с леко свити колена, защото при пълно обтягане на колената и приземяване има шанс за контузия, ако тръгнат да влизат навътре. Ще ви покажа още една разновидност на Aerial, която представлява махов Aerial, т.е. крака подминава стъпването назад и директно влиза в самото салто. Самата засилка, аз предпочитам да я правя с лека крачка напред и малко подскочи, което ми дава допълнителна височина и инерция, като различните хора използват различни видове засилка. Някои просто застават на маховия крак, има супер много разновидности, така на тази, която ми е най-лесна на мен. И сега ще го покажа. Последната разновидност, която мога да се сета на Aerial е Aerial Switch, което представлява Aerial, който стъпваш на същия крак, който отскачаш. Сега ще покажа за мен, според мен лично, той е най-труден от всичките, тъй като на баранито събираш краката, Aerial с смяна, Aerial Switch, представлява тръгване за нормален Aerial, най-горната точка се събират краката и най-накрая се пуска същия крак, в който се отскача. Нормалното време, което отнема Aerial, е около месец, може би, като най-лесен е трикърски Aerial, който минава от среди, него може би мога да научите и за по-малко. Често срещани контузии при това салто са разтежения в тази област, като ако имате достатъчно гъвкавост, това може да се намали до минимум. Също така хубаво е да се упражнявате всеки ден, колкото може, защото Aerial е махово салто, което техниката е изключително специфична. Веднъж усетили маха, вече салто става много лесно и може да се извади от всякакви положения. И така нататък. И това беше туториал за Aerial и барани. И следващите туториали, които ще излизат по 1-2 на седмица, не знам, зависи или повече. Но ще има туториали за напред и subscribe.